Защото вие сте първите и единствените магистър-абсолванти на факултета по икономически и социални науки, които завършиха през обилената 2014 година, когато факултетът става на 20 летия. Скъпи абсолвенти, магистри, днес ще получите вашите дипломи и ще празнуваме. Но животът не е само безкрайен празник. Животът никак не е лесен, а трудът рядко е песен. Та ми си иска да започнем с една много кратка притча. Славят кацнал на едно високо дърво и запял красива песен. Не щеш ли за много соколът, спусна се и го грабна. А Славят през смъртния си час започнал да се моли да го пусне с думите: «Пусни ме, аз съм малък, дори не мога да ти напълня стомаха, не съм достоен за теб, хвани си по-едра птица». А соколът го прекъснал с думите: «Не съм чак толкова глупав, че да изпусна от ръцете си готовата храна и да гоня някаква въображаема». Така и между хората безразсъдни са тези, които в надеждата да си получат нещо повече, изпускат това, което вече е в ръцете. Това, което ще получите в ръцете си днес, са вашите дипломи за завършена магистърска степен. Те са награда за вашите усилия и ваши успехи. Защото вие, скъпи синове и дъщери, вече сте дипломирани магистри на факултета по икономически и социални науки на Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Скъпи абсолвенти, днес сме тук заради вашата сполука. Вашата, защото каквото и да сте си мислили някога, вие постигнахте нещо голямо, магистърска степен, и ще получите с гордост вашите дипломи. Вие сте абсолвентите магистри випуск 2014. На второ място, поводът да сме тук и сега е нашата сполука. На университета, на факултета, на преподавателите, на инспекторите и ние с гордост ще изпратим абсолвентите магистри от випуск 2014. Поводът да сме заедно тук и сега е сполуката на вашите родители, близки и приятели. Те с любов и много жертви ви изпратиха бакалаври, а сега прегръщат с гордост абсолвентите магистри на факултета по икономически и социални науки на Пловдивския университет, випуск 2014 година. А финалът на толкова важен етап от вашето образование трябва да бъде скрепен от клетва. На 7 януари 1989 година на площада пред църквата Санта Кроче в Флоренция, където е погребан Галилео Галилей, се провежда митинг в негова чест и прозвучава призив на всички висши училища да се полага Галилеева клетва и да се произнася тържествено с обещание науката и придобитите знания да бъдат използвани единствено за борба с болката и страданието в името на хуманизирането на света. Факултета по икономически и социални науки откликна на този призив и произнасянето на Галилеевата клетва вече е традиция. С нейното изричане, вие, абсолвентите, поемате моралното задължение да останете верни на всичко, в което се кълнете и да съхраните в него и чрез него човешкото си достоинство. Галилеевата клетва ще произнесе Стефан Запрев, абсолвент-отличник. Магистър по менеджмент на корпоративната сигурност. Моля, повтаряйте думите на клетвата след мен. Уважаеми колеги и колежки, ще ви помогна да се изправите. Повтаряйте след мен. Аз, възпитаника на Пловдивския университет Паисий Хилендарски, като навлизам в редовете на българската интелигенция, се заклявам да пазя името на университета, който разкри пред мен света на науката. Да защитя достойно професионалната си подготовка. Да използвам научените си познания единствено с доброто и за напредъка.
хуманизация на света. Да съдействам за издигането на човека като виш критерий за всяка научна и социална дейност. Съдействам за издигането на човека като виш критерий за всяка научна и социална дейност. Да утвърждавам в себе си и в обществото основните принципи на човешкия морал. Верен на своя народ, да допринеса с труда си за неговото по-добро бъдеще. Да бъда достоен гражданин на отечеството си. Заклех се! И сега, когато думите бяха произнесени, вече няма връщане назад. Скъпи студенти, от този миг напълно законно вие ставате част от образованото човечество. Да посрещнем и изпратим за последен път заедно нашият академичен химн. Здравейте, колеги! Добър ден, родители! Добре дошли, скъпи абсолвенти! Добре дошли на нашия общ празник!